Здравейте, хора, днеска ще играем на CSGO. Не енгажираш, защото аз съм маман. Да. Да се правя. Аре? Почвам. Добре. Какво си? Оле. Точно направо ги... Какво си? Да? Какво си? Единичка. Добре. Че аз съм бъка. Дето ме пуска. Малко ще ми забива, ама нищо. Пак е. В този имам много як скин. А? Този имаше много як скин. Кой е? Привидения. Добре. Аре, този не го ли вижда? Явно не. Аре, убий го. Бот. Убий го. Добре, ще го уби 100%. 2 хъпва. Оня колко е симси. Аре бе. Добре, оня не може да го оцели. Явно не може. Крив му е мерника. Ой! Мале. Добре, докато се оцелят и двамата. Здрава да е. Ай, сега почваме. Къде ще ходим? На би. Ай. Идвам за тебе съм. Бро. За момента не виждам никой. Мисля, че има в тунела, аз ще проверя си всеки случай. Добре. C4 не е в мене. Подявал ти. Добре, няма. Оу, чай малко, фърлиха граната. Идвай. Идвам. О, тук има молотов. Да, видях. И ти. Добре, то си има снайпер. Там ли? Мазно. Ама на мен го набиха лошо. Аз сега ще го убия този. Фак. То сме го открадна. Аре, да. Къде кой? Аз е... В момента твоите са на... Двама чега. Добре, аз ще... не двама са. Явно и твоя мирник е крив. Мале. Омага. Аре бе. Ей са. Ти да си триперил АВП-то. Омага. Вау. За колко трипериш АВП-то? Где ще ходим сега? Кот такова. Били се? Идвам. Добре, защото и един от нашите е с бомба. О, там има хора. Да, видях. Както виждам. Готово. Опа! О, На мен го намава. За куп пускам повторение постоянно. мина и аз не знам. Явно. Аре, отпреди не. Аре. Бро. Така. Аз ще взема P90. Аз взех дига и не знам за колко взех. Трябваше да взема P90. Не знам, ама P90 ми е по-лесна целя.
Да, то ни мърда мерника много. Няма много откат. О, там е. Че аз няма съм. О, на Б. Да, видях. Трима. Аре, мрети, бе. Опа, Аре, опа. мри, бе! Фак. Аре, аз се ръшвам, не ми пука, бягайте, бе, бягайте. Убиха ме. Аз убих един със скето. Аре! Ръшва я. Еми, ръждах, ама... Кога да направя? Имката нямаше куршим. Аз с един мъж тук чакалеше. Аз се обърнах той, докато навиди го. Закудих то диго. Леле. О, то си има много пищак. Нали? 5-7. 5-7 сега трака. Ела това. Мила. Добре. Или... Добре. Ако не е на лонг, да ни изтребят. Тук по средата. Да, спустя. Защо ме флашнаха, Тук бе? има хора. Флашнаха ли тая? Да, бегай, бегай, бегай. Има там с автоматик. Браво. Ще я фръгната. Опа. Мри, мри, Къде мри, куче. Омага! То се направи дабъл. Да. Да. Гледай. Леле. Бах, чекила. То се направи същото на бито. Същия. Да, но през мог да добавя. И то точно днес. Когато ти постоянно ми звъниш. Аз взимам пиди все пак. То аз. Да, с тези пари много бързо свърша, да. А, 4 в мен. 4-4, бърка са. 4-4 ле. C4. Не, микрофона нещо ми се бъгна. И гласа ми се повтаря. Се бъркам. Опа, опа. Опа, мри, бе, мри, куче, мри, опа, О! бе. О, не, защо? На ми да има ли някой? Сега ще кажа. Значи има тунела. Добре. Има тунела. Има един на тяхната база с... Омага! Обърках отборите. Фак. Много гадно ме удариха. Да, ама ако бях снегъв, нямаха шанс. Аре на ярда. Идва. Опа. Фак. Добре. Има там чакалет с АП, има на лонга Да, там и... знам. Тама ми взеха 60 дамейдж. Опа. Има една мидъл. Няма, бе. Има, бе. Опа. Мри, бе. Аре, бе. Уф. Добре, що не мрежа? Ау. Добре, защо? Трябваше да ни клякам. Не. Не ми трябваше. То си едно е лау, човек, след го през стената, нали го виждам? Дай ми АВП и започвам.
Имаш ли АВП? Не, аз съм с калака. Нямам пари, бе, какво? То и аз нямам. Как ще има, бе? О, в мен е Т4-то. Да, видях. Фак. Опа. Не го видях, то с молотов. Тига! Оф. О, абе пенци, само някой да ме го взе. О! Мамка му. Ела. Ела ще ти разкажа. Това. Игришка да умри. О, да, умря го. Чай, къде си? Къде си, човек? Къде си? Умри. Айде. Уа. Та. Тъмъната гледа на този бига. Омага! Добре, то са АВП-то. Пах ти късмета. Кармаден. Какво? Кармаден, да. Мале. То ще уби. Бах ти. То пък не мина към пичипиза. Уау. И на мен ли вогна или на него? И така да почваме втория матч. Оф, мамка му. Ударих. Аз съм единичка. Ох, О, what the fuck? Дабъл! Дабъл ли, бе? Видя ли? Опа. Не, ма. Ти му цели мини и други направи с карти. В... Бах ти. Стига, бе, те всички чакали с АВП, бе. Пак дабъл! О май га, Джек! О май га! Браво. Браво, ела, оле. Ма те си... тук. Днеска само дабъл ли правя? Друг път, кога... Кога прави пак? Еми, днеска. След даскал. Ето пак! О мага, Джек! О мага! Стига, бе, човек. Ей, те от всякъде, бе. Фак. Тъмър ще му нацеля хита на този. Та загравка беше... За вас ужасно. Сега. Добре. Аре де, Ела, една къде? коронка Къде? поне дадах ти. Аз имам чай сега ще кажа. Значи. О, Аз имам две коронки, две питали за учител и една... те сме убили. Фак, мрече! Чай сега ще кажам, чакай. О, Има един на Б там. не е един. Чакай сега ще кажа. Само да намеря. Така. Има там един на мид. Има два. Стреляй. Да. Фак. Малка па бях. Фак. Да, то с тег 9. Аз с средно шибано оръжие. Айде, C4 е заложена. Бах ти много шибано лагна. Да. Опа. Хайде. Те ма биха тук. Те всички на Б, Ми да.
Ей, се стига. А, 4 на 1 ли са? Ей сега ги оправих на ба. Ей, защо си вързих 50-то? Чакай. А, добре, ти си. Добре, стига, не. Мислех, че е флаш. Много ми бъгва. Мри, уби го, бягай. Виж, хедшот. Браво. Флашвайте са. О, не. Как лак на лош? Не. Не, само не. Добре, бе. Как можеш там да стоиш, бе? Сега умря ли, бе? Да. То с нашите първи е много добър. Явно се вижда. Лонг. Ела на лонга. Не. На бъс съм. После ще да. На лонг. Добре, ай мида. Кой такова, те отиват на вида всичките нашите. Майко, точно отили през стената. Шо ма цапни. Чакай, бе, хъпа съм. Какви са тези гранати, бе? Айде, кой е втория? Аз. Идвай. Къде си? Не знам, бе. Горе съм. Браво. Горе на лонга. Аз на лонга. Това е на мида. Стълбите, бе. Идвай. Кой искаш? 2 хъпа, бе. Те сляпи ли са? Моите да го усилят това на пичта. Бах ти. О, дъргини. Аре, ела на Б. Идвам. Аре. Ти при малко нещо направи дабъл кил с мене. 2 пъти направи. Да, мам, нещо. Аз си взимах оръжие. Не знам, що застанах точно където те цепят. Аре. Не. Къде са? На някой ми взе кръв. Стига, не мога да се кача. Добре, бе. Шит. Аре. Сняли намъре. Чакай. Чай те намира. Къде аз Има съм горе на на ато. Всичките са на ато. Мале. Всичките са на ато. Аз само са ВП. Всичките ще ги убиеш. Са ВП. Добре. Казвай ми къде са. Опа. На ато. Ама точно къде? Там горе. Бомбата. Бягай. Не мога би. За мой късмет. Да, ти я гледаш. Но аз не съм чувствил звука толкова много. Защото има проблем така. Ти го намали, нали? Естествено. Заслепявайте самоите, да ви са живи и здрави. Тя ще идиш кика. Къде? Аре, мой мри, бе.
Чакай. Трябва да гледам първо района и тогава тръгвам. Овах. Добре, къде е? Шит! Омагачките на... Убих те. Чакай. Ти не си ма убил. Аз те убих. Ти верно. О, този го... Чакай, тук има един още. О, хедшот, майко. О, да. Не се радвай много. Радвам се, защото си взех бог червей. Някаква вепенци. Идваме в селане, идвам. Къде си? На някъде. Омага. Опа. Някъде съм, ще се казвам къде съм. Някъде ти ще ме откриеш. Опа. Не, А, не, само точно. един взял е пето. Браво. Стар трак. Аре, мри, бе. Аз съм на АТО, всичките нашите са на АТО. Смятай. Всичките тук... Има ли някой на шорт? Да, има един, идва. Двама идват. Чай, че има... Ооо! Това заболя. Шит! Омага. Не бе, защо не? Добре, този барон иска кил. И защо е той? Добре, този какъв е нашия? Нашия и аз. Ха. Ау, виж АВП. Това долу. Зелената бе пиле. А? Зелената бе пиле. Как му беше името? Браво, бе. Браво, пипелянке. Пелянка, да. Не трябва да е анаконда. Не знам, е всяко. Аре, ще ви чакам на... То сме глух латър елементал. Еми аз единичка ли съм, че да виря? Само ти Ела, казвам, ти ми на ярда. идвам и ти на ярда. Няма да ти идвам на ярда. Маме, като хората не ми чакали, бе. Фак, бе, и то... Така, идвам. Фак. Не. Тъмън да го нацеля и той мама, бе. Аре, бе, бос. Аре, чуе, бе. О, те моите всички, моля. Май трябва да ги убиеш. Не. О, Знаете си какво? работа. Видя ли го този барона с... О, много е шо. Точно направо... Папка, те са на... Да. Взими АВП-то, дай ми го после, бе. Ей. Леле, този е мъртъв. Кой? Войн! Омага, помислих, Аре, че тези няма ги убият. Майко. И да, взехме рунда. Един рун. Нямам пачки за АВП. Фак. Аз имам пачки за нищо. Аре, спиш, таци. Аз съм с това, с АК-47. Еми, излез ми, пак му изиеш хета. Ти с кося? 5-7. Къде си? Ами на ярда. Вече. Фак. И чакай, на някой взех много голям хъпа. На мен не, защото аз нямам. Кой Опа, имаш? аз пак нямам. Стига, бе. Пълно ми е. Точно още 80 кръв му взех за един изстрел, ще я го убия, ма. Шит. Те бяха много и наблъскани, ма целят всичките. Оу! Кажи, ако не се чувам както Къде трябва. са?
Те са на това на нашата база. Аре цели, то пък карат да мен, като. Ти къде си? Аме на нашата база, отчует ти къде си? Има един на бът. Има един на бът, спокойно ще го убиеш. Той бот, от бот убиха го. Фак. Трябваше да го... VPN. Дай чуе на нашата база. VPN си! Фак, бе, тапак! Уф. Тя помпата по-хубава. О, да. О, да. Но ако са направили помпата на CSGO. Сега чуй напред, те са на това на лонга вече. Отиват към ато. От лонга бързо, чуй, бързо. Тост, вашия къде отива, бе? Аре, бе! Мама ти калашка. Те ги обига. Уф. Много се дразна как взема Зеус. Какво? Зеус си взех. И нямаше за какво. Добре, аз си фърлих. Уф, като ми лагим не мога да фърля на една шиба на граната. Що ги? Този го помисли за моя. За вашите. Бързо. Умря. Просто умря. Къде са вашите стиляне? Не знам да ти кажа честно. Че ма стресна този. Не, бе! Сега казвай. Много се обърках. Че те намеря. Аз ги трепах. Добре, аз отрепах двама там на бът. Те убиха. Деча калят като някакви изроди. Маля, той от бос. Аре, бе. От бос по бос. От бос. Той няма крака, как няма да е бос, бе. Ще си спия водата. Кой ще кажа? Кой бе? Пенци, ела ми на ярда. Идвам ти. О, не искаш ли? Бей. И назадно ще... Нашите... No long. Аз ти казах той. Шит! Добре, стига. Мога помисли, че ме убига. Какво направиха? Те ми не ме убига. Чакай. Къде си? Карай. Убига ли те? Не. Взеха ми го. Горе на сита за си... Не. Тунела са всичките. Има поне 5 човека на тунела. Сега идват ли... 4-5, да, идват. Чакай, сега ще кажа на къде отиват. От нагоре отиват към сита. Бързо отивай да ги убиваш. Не оттам е, отдолу. На полицайите базата. Добре, ай оттам. Става. От тук отдолу. Ма ще ги разгърб... Не бе. Те са долу в тунела точно. Долната част на тунела са чакалят. Аре, отивай, няма никой там. Добре. Идва. Шит, не стрелна. Абе, там е, бе. Фак. Аз ти казах. Не трябваше да фърлям то смок. Бах ти, ще бъде. Абе, пе, бум. Оле. Не би. Това ще наба. Опа. Двама са. Май, тя боза ги убиш. Но той ще ги уби. Бос е добър. Съса, бе, пе. Да. Чай са. Мит. Бос, мит.
Еми, от такова. Какво тако? Контра терористите печелят. Браво. Аре, Джиго. Ела мида. Добре. Ама не. Аз съм се наярда. Уау, бегай. Ехе. Стъпа граната не ги взех. Уоу. Леле, махам салто. Взех си М4. Фак! Мри бе! Чегай. Бах ти забил. Де се? Ей, ще да го убия този начин. Ами тебе, бе. Добре, защото 47 хъпа, човек. Захаросана... Какво? Градска заплаха, захаросана ябълка към. То пък беше на Глока. Да, си имам на Ампа. UMP ли беше, беше? Аз викам Ампа. О, този боса бе през смолка. Ви бить. Той наше къде отиде. Тунел. Нашите... Че? Те пък нашите ко стоят на бомбата. Умират. Умри. То ще умря. Резни. Много ми забива. Не че ми забива просто Спеца. Оу. Иш. Добре, бегай. 39. Бегай. Просто. О, топ, чакай. Кълта. Не. Добре, то с наша. О, О, убил го. мене А, те ми не убил. Прещаната ти е чуе. Ти ско беше? Ско беше да се. О, намерих си моя пенка. О, намерих си моя плавета. Къде са вашите? Еми, моя не знам сигурен. Не виждаш. Йо, мой 11 има бътърфак. Аре бе. Мри. Него е... Не. Много гарен плаща. О, убил го през смолка. Хедшот. О, още един. Не. Майка. И съм на едно къпа. Мале. Видео, бай.
Айде, то си е мъртъв. И. Ма го убих единия. Спроси кила. Леле. Ама бях на едно... Тя умре. Помага. Бях на едно хъпа, човек. Трима убих на едно хъпа. То като кука едно хапа, аз днеска също убих. Трима, мисля, че. Аз сега такова. О, победителя. Това е. Това е края, хора. До скоро. Добре, довиждане.